Днес представители на бизнеса се събраха на икономически форум. Говориха се за перспективите пред малкия бизнес за 2020 година. И ние поканихме Радосвет Радев, председател на Българската стопанска камара. Здравейте! Добре вечер! За да разберем каква е перспективата пред малкия бизнес до година. Добра или тревожна? Не по-различна от тази, която изпращаме. Добре, така да попитам. А каква беше годината за малкия бизнес? Добра или лоша? Аз първо искам да уточня нещо, което е много важно. В България голям бизнес няма. На практика над 99% от българската икономика се създава от малки и средни компании. Действащите стопански субекти на територията на Република България са 413 000. Само 753 от тези компании изпълняват дефиницията на големи компании. Това са дружества, в които работят над 250 човека. Тоест, всичко останало, 412 000 компании са принадлежат към малките и средни предприятия, като над 380 000 от тях са с персонал под 10 човека. Реално, не гръбнака, българската икономика е изцяло от малък и дребен бизнес. И това в известен смисъл е добре, защото този бизнес, общо взето, е фамилен, работят близки, хора от семейството, членове на семейството, и общо взето е доста устойчив на всякакви протуберанси. Добре, каква е оценката за бизнес средата? Лоша. Какви са ви проблемите? Какви са основните пречки пред бизнеса? Значи има едно изследване, което се прави ежегодно за възможностите за правене на бизнес на Световната банка. Doing Business 2019, да. Там сме се смъкнали обаче така, с няколко значи, пункта. Давам ви няколко показателя. Лекотата на правене на бизнес. През по-миналата 2017 година сме били на 39-то място, в момента сме на 59-то място. Стартирането на бизнес. Преди две години сме били на 82-то място, вече сме на 99-то. Включването към електрическата мрежа. Тогава сме били 104-то място, в момента сме 147-то място от 190 държави, които се изследват. Регистрацията на собственост е била, сме били на 60-то място, в момента сме на 67-то. Включването към електрическата мрежа изисква 6 процедури и 262 дни. Тоест, прекалено е осложнено първо от административна гледна точка. Да. Започването и правенето на бизнес. Точно така. Вие непрекъснато, вие имам предвид работодателите, непрекъснато се оплакват от липсата на кадри. Това го знаем. И то на квалифицирани кадри. Казвайте другите проблеми. Другите проблеми са в цялата бизнес среда. Днеска стана ясно на този форум за грамотевичния провал на ваучерната система за подпомагане на малки компании да бъдат листвани на фондовата борса. Имало една единствена заявка и получателя на тази ваучерна подкрепа от 50 000 лева е върнал ваучер. Отказал се от това нещо. Затова защото се оказва, че всички онези, които трябва да одобрят проспекта им, не разбират каква е стоеността на актива, ноу-хау, знание, иновативност. Добре, т.е. какво искате сега всъщност да ни кажете, че през 2019 бизнеса не е получил нужната подкрепа от държавата по отношение на нормативната уредба, преодоляване на качествения достъп? Това ли ни казвате в момента? Много са малко нещата, които са се понаръбнали. Какво очаквате конкретно обаче да се промени? Какво ще изисквате? Ето сега вече има дори и нов социален министър от днес, с който ще трябва да работите. Какво очаквате конкретно да се промени и ще изискват от държавата? Брутният вътрешен продукт на България, както се очаква за 2020 година, е към 130 милиарда се очаква да бъде. При 260 работни дни, това значи, че среднодневно се произвеждат между 450 милиона и половин милиард лева. Аз съм оптимист за следващата година, просто тя е високосна и със сигурност 1,5 милиард ще дойде в повече. Тук е голямата тревога на малкия бизнес. И въобще на частния предприемач, когато му обяснява, че трябва да плаща един път 3 дни от болничните, после се появиха 5 дни от болничните, след това 15 дни от болничните. Нали си давате сметка, че
Това, което ние в момента отчитаме с фанфари, че сме направили ръст на брутния вътрешен продукт с 3,5%, действително се могло да бъде 7%. И когато се говори в обществото, че България трябва да има догонващо развитие, защото трябва да стигнем тези, които са стигнали много далеч преди нас, а тръгнахме заедно, дълбокия смисъл е да се измислят всички онези интелигентни резерви на обществото. И на всеки един човек, и на цялата среда правна. Аз ще ви кажа само нещо, което е просто... Той е като виц. За тези 11 месеца, които свършиха онзи ден, Кодексът на труда е променен 10 пъти. Е от тези, които бяха преди малко тук. Кодексът за социалното осигуряване 4 пъти. ДОПК 3 пъти. Закона за устройство на територията, ЗУТ, 6 пъти. Тоест, говорим сега и за българския предприемач на нестабилност, така ли? Естествено, ти нямаш предвидима правна среда. Български предприемач очаква държавата да му изкара парите. Български предприемач иска да просто да знае какво е утре или това, което започва в януари месец, че ще бъде същото и за Коледа през 2020 година. И в тази, наистина, изключително агресивна и променяща се турбулентна среда, българският предприемач е герой. Ние живеем в едни, може би, най-спартанските условия в Европейския съюз за предприемачеството. Затова много са на брой българските компании, които вече намират излизане на други пазари, защото те са там като в санаториум. Ма господин Радев, включително и днес новините като че ли ви провъргават сега за това, което казвате. Видяхме премиера, който с негови са думите открива се завод след завод. Ето, включително и днес беше в една високотехнологична автомобилна компания за електрически автомобил. Това е чудесно, това не отрича казаното от мен. Това е просто едно потвърждение на изключение, което потвърждава правилото. Това са планирани много отдавна, тези подобни инвестиции. Те не са малки. Наистина комплимент е за България, че намира, че е домакин на тези инвестиции. Но дайте си сметка, че загубата на конкурентоспособност на държавата ни лишава от още повече на брой такива. В момента България, по едно от изследванията, още не е достигнала интензивността на инвестиции от предкризисното си ниво. Финално изречение. Да живей труда. Радосвет Радев, председател на Българската стопанска камара. Благодаря ви. Довиждане до утре.